Здравейте, приятели и приятелки! Как сте и какво правите? Сега искам да ви покажа, докато се релаксирам, на едно прекрасно място, Странджа планина. Хем съм на планина, хем съм на моренце, на Южното Черноморие, близо до Ахтопол. Гледката е уникална, това е стаята. Ще ви покажа червилата на Николета Лозанова, които са чудесни. Аз съм много доволна от тях. Надявам се някой ден да ви станат любими на вас. Ето това са червилата на Николета Лозанова. NL Beauty. Страхотни са, много ми харесват. Ето може да видите. NL, любимото ми. Със съдействието на едно много готино момиче, стилна, млада дама, Миглена се казва. С нейно съдействие ги имам самите червила. Знам, че ще ви станате на вас любими. Сега ще отворя да ги видите и отвътре. Кутийката е много закачлива. Аз много ме грабват по принцип такива неща. Моето аз се радва. Ето, заповядайте. Ето така ще го обърна. Разбира се. Чудесно. Самата опаковка се личи, че е маркова. Самата кутийка е прекрасна. На мен много ми харесва кутийката. Браво на идеята на екипа на Николета Лозанова. Поздравявам ви. Възхищение и уважение. Занапред ще бъда ваш клиент от вашия сайт. Ето, заповядайте, може да се насладите на тази красота. Цветовете са страхотни. Самата кутийка. Enjoy the art of kissing. Целувам, приятели! Ще ви оставя линк под публикацията за самия сайт.